Баскетболистът на Ботев 2012-та Георги Голапчев се превърна в първият състезател в историята на НАЛП, който печели трофей в рамките на един сезон с два различни отбора. В края на миналата седмица Голапчев завоюва първото място с врачанския тим в турнира за купата на НАЛП. Преди това той, въпреки проблемите с контузии, беше основна част от успешните проекти на Old Timers, с който пък завоюва титлата в първенството. Преди няколко дни от ръководството на Ботев 2012 съобщиха, че Георги Голапчев е сигурното ново попълнение в тима.